Това, което мога да кажа е, че NLP практик не е просто обучение. Това е едно изключително пълноценно преживяване, което ти помага не само да погледнеш на общуването по различен начин, но и сам за себе си да подобриш начина, по който виждаш невербалната комуникация на останалите, било то семейство, приятели в работна среда. Изключително полезно обучение, което ти помага да задаваш правилните въпроси, което също така ти дава една перспектива за това как възприемаме информацията, как я обработваме, как се запазва и съответно как предаваме нататък.